Днес на гости ми е Владимир Тодоров, основател и председател на Българска асоциация на пострадали при катастрофи. Баща на двама сина на 14 и 19 години, Владимир завършва право в Софийския университет и застраховане в Висше училище по застраховане и финанси. Специализирал е в САЩ капиталови пазари и е бил съветник в Народно събрание. Днес е тук при мен, за да си поговорим за правилата за безопасно превозване на деца в превозни средства. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сте ми тук на гости, защото това за мен лично е една наистина много важна тема, която ако потърсим в интернет мнение на родители, просто една катастрофа виждам там. Превозват ли родителите в България безопасно своите деца? За съжаление, не ги превозват безопасно. Всяка година на 15 септември, ще започна с малко статистика. Разбира се. Всяка година на 15 септември, първи учебен ден, една класна стая в България остава празна. Около 30 деца всяка година загиват при катастрофи. По-интересното обаче е анализа на тези цифри, че 70% от тези деца са загинали не като пешеходци, не като велосипедисти, те са загинали вътре в автомобилите си, автомобилите на своите родители. И това се е случило, защото тези деца не са били превозвани безопасно. Тоест това се вижда след катастрофата, се вижда как е сложено столчето. В повечето случаи няма столче. Или липсата на или столче, липсата да. На столчета, или просто столчето е сложено, но не е закрепено. И майката дори да натисне рязко спирачки, това столче, след като не е фиксирано към седалката, то е свободно. Mm-hmm. Така че, колкото и да е страшно да звучи, основно по българските пътища децата биват убивани от своите родители, които са абсолютно безнехайни. И всъщност, благодарение на вас, медиите, благодарение на нашия НПО сектор, Българска асоциация на пострадали при катастрофи, ние се опитваме да ограмотяваме родителите колко е важно те да превозват децата си безопасно, защото има различни митове. Да. Първият мит е, че вижте, аз отивам тук на две пресечки, много е близко, абе, защо да го слагаме детето в столче? И то е съвсем близко. Mm-hmm. Вторият мит е, че абе, той по принцип предпазния колан, той е опасен.